Go! Първото изпълнение, което ще чуем тази вечер, се казва "Вечер над Смолян". Музика Димитър Петков, текст Никола Гиков. Уважаема публика, за нас е чест и удоволствие да бъдем ваши гости. Дамите и господата зад мен едва ли влизат в съвременната дефиниция на смесен хор. По-скоро са вече камерна формация, но аз искам да ви уверя, че те са трогателно съотдайни и имат огромното желание тази вечер да ви дарят с най-сърдечното и с най-топлото изпълнение на песните, които сме подготвили за